Здравейте, приятели! Отново е време за нашето неделно поучение върху славата на нашия Господ Исус Христос. Днес Бог иска да говорим за истината и какво всъщност се има в предвид, когато говорим за истината, библейската истина. Живеем във времената, в които истината е пренебрегната до такава степен, че се е превърнала в мит. Защото е дошло време, в което всеки говори множество и защото не могат да търпят здравото Божие учение. И точно по тази причина се събират учители на своите си страсти, за да им гаделичкат ушите и като отвърнат ушите си от истината се обръщат към басните. Живеем във времена, в които вместо да се проповядва Словото на Бога, се проповядва културата, се проповядва политика, се проповядва расизъм. Се проповядва всичко друго, но не и здравото Божие Слово, защото никой не иска да бъде наскръбен и обиден. И знаете ли защо се получава това? Защото ако вярваш на лъжи, истината ще ти наскърби. И по този начин ще се почувстваш обиден от нея. Когато проповядваме истината, ние не искаме да обидим или да наскърбим никого. Но ако вярваш на лъжи, тогава със сигурност ще бъдеш наскръбен от истината. Татко наш, сега отново ще отворим Твоето Слово и ти моля, Святи Душе, да дадеш мъдро сърце, виждащи очи и чуващи уши на всички, които искат да приемат това, което ще им откриеш днес. Това ти моля в името на Исус и всички Божии хора казват Амин. Ето защо и Павел казва в 1 Солунци, 2 глава, 13 стих. И затова ние непрестанно благодарим на Бога, че като приехте чрез нас Словото на Божието послание, приехте го не като човешко Слово, а като Божие Слово, каквото е наистина, което ви действа между вас, вярващите. Словото на Бога ще действа между нас, вярващите, ако го приемем не като човешко Слово, а като Божие Слово, каквото е наистина, ни казва Библията. И тук трябва да обърнем внимание на думите приехте, защото за да работи това Слово във вас, трябва да бъде прието от вас. Да може истината да извърши това, за което е била създадена, тя трябва да бъде приета. Така че ако не можем да приемем истината, това няма да промени истината, но също няма да промени и теб, защото няма да можеш да бъдеш облагодетелстван от нея. Затова Павел казва, че като приехте чрез нас Словото на Божието послание, вие не просто го приехте като човешко Слово, но повярвахте, че е Слово от Бога и го приехте като послание от Бога. И точно по тази причина то действа между вас, защото сте го приели като точно такова, каквото е. Защото Божието Слово е живо и деятелно. Ето защо и трябва да му вярваме. Защото няма създание, което да не е явно пред Бога. И ако създание, то си явно създаден от някой. А ако създаден от някой, то си създаден с цел. Защото Бог не прави нищо случайно. И ти не си случайно тук. Така че само когато вярваме на това, което Бог казва в Словото, само тогава и Словото му ще стане живо и деятелно в нашия живот, за да можем да стигнем до истината, която се крие в Словото му, която истина като приемем, ще ни отдели от измамата. Амин. Ето защо и ние трябва да решим на кого да вярваме и от кого да приемаме истината, защото всеки си живее в неговия си свят и всеки си има неговата истина и това е само защото всеки, който е отделен от Бога, не може да приеме истината за Бога. Ето защо и по тази причина има толкова различни истини. Истина за живота, истина за смъртта, истина за семейството, истина за самотниците, истина за принадлежност, истина за идентичност, истина за политика, истина за расизъм, истина за култура, истина за образованието и така нататък. И защо има толкова много истини? Защото когато отхвърлим истината за Бог, тогава всеки си има своя собствена истина, на която да вярва, и по която да живее. Така че ние трябва да приемем истината, за да може тази истина да работи в нас, защото ако ние я приемем,
Тя, ако ние я приемем, тя пак ще се остане същата истина, защото истината за Бог и за Неговото Слово не може да бъде променена, но няма да бъдеш облагодетелстван от нея, ако не я приемеш. Затова, за да приемеш истината, ти трябва да я прегърнеш, трябва да живееш с нея, трябва да очакваш от нея, трябва да се надяваш на нея. Трябва да я обичаш такава, каквато е. Трябва да стане начинът ти на живот и начинът ти на мислене. Това Павел казва в Колосени 3:16, Христовото Слово да се вселява във вас богато, с пълна мъдрост, учите се. И сега се повдига неизменно и въпроса, как да прегърна истината и как да се науча да живея с нея. И това можем да го намерим в книгата на Яков, който ни казва в 1 глава, 19 стих. И така, възлюбени мои братя, нека всеки човек да бъде бърз да слуша и бавен да говори и бавен да се гневи, защото човешкият гняв не върши Божията правда. Затова, като отхвърлите всяка нечиста, преливаща се злоба, приемайте скрото съдиното слово, което може да спаси душите ви. Тук той говори на вярващи хора, защото казва, възлюбени мои братя, и после казва, приемайте скрото съдиното слово, което може да спаси душите ви. Вижте, отново трябва да приемем това, което Бог иска да ни даде. Да приемеш, значи да вземеш, да грабнеш, да го притежаваш вече, да е твое, да си сигурен, че си го получил и е пред теб. И по-надолу ни казва, как точно става това и как знаем, че наистина сме приели това, което Бог ни е подарил в 22 стих. Бъдете изпълнители на Словото, а не само слушатели, да лъжете себе си. Ако ти не си изпълнител на Словото, а само слушател, то тогава ти не си приел това, което Бог иска да ти подари. И по този начин само залъгваш себе си, което единствено може да означава, че не вярваш на това, което Бог ти е подарил и което ни е дал на разположение на всеки, който иска да вземе от него. Блокираш истината, ако не живееш по нея, само залъгваш се и по този начин оставаш далеч от истината, а и от обещанията на Бога. Затова и Солунци 2.13 казва, трябва да го приемем не като човешко слово, а като Божие слово, което е наистина, което и действа между вас вярващите. Ти никога няма да усетиш разликата, никога няма да разбереш истината за Бог. Ако не приемеш словото му като истина, ако не живееш по словото му така, сякаш всичко, което казва Бог там е истина. Самата истина е единствената истина, на която вярваш. Бог иска да ти промени духовно, но това може да се случи единствено, ако слушаш Словото му, ако приемаш Словото му и в крайна сметка започнеш да живееш по Словото му. Така че, когато ти държиш Словото му, то тогава и Словото му ще държи теб. И тогава започва промяната, което не означава, че ще станеш перфектен веднага, но ще започне промяната и всички ще видят, че сега си станал друг. Сега си станал различен, сега си. Не си като останалите. Сега си Божий. Защото Божия дух живее в тебе. Защото нещо от Бога сега живее в тебе. Нещо, което можеш да получиш само от Бога, сега е станало част от теб. И видимо и е явно, защото това, което е Божие, не може да се крие, ако вече веднъж е било посадено в сърцето ти. По този начин ще започне да израства в теб, в твоята душа, чрез твоя дух. Амин. Псалом 19 е псаломът, който ни открива откровението за Бог. Бог описва себе си с този псалом. Давид казва, че Бог открива себе си по два начина. Света и в Словото. В Словото си. Нека да го прошем. Небесата прославят славата Божия и просторът възвестява делото на ръцете му. Виждате ли, небесата прославят славата Божия, т.е. природата проповядва, а просторът възвестява делото на ръцете му и после продължава в следващия стих. Ден след ден изливат слово и нощ след нощ изливат знание, без говорене, без думи, без да се чуе гласът им.
Тяхната вест е излязла по цялата земя и думите им по краищата на Вселената. Чах той постави шатър на слънцето, което излизащо като младоженец и стаята се радва като юнак да измине пътя си. Той излиза от единия край на небето и викаля до другия му край. От топлината му нищо не се скрива. Там, където е словото му, там е и знанието. Без говорене, без думи дори. Вестта им стига до краищата на земята. Информацията се разпространява, защото Бог говори. И после стигаме до седмия стих, където ни казва: Законът Господен е съвършен, възвръща душата, изявлението Господно е вярно, дава мъдрост на простия. Повеленията Господни са прави, вселяват сърцето, веселят сърцето. Заповедта Господна е светла, просвещава очите. Страхът от Господа е чист, пребъдва до века. Присъдите Господни са истинни и без изключение справедливи. Алилуя, амин. Вижте, законът Господен възвръща, възобновява душата ти, дава ти ново начало, дава ти нов живот и ново очакване. После казва изявлението Господне, т.е. това, което казва Бог, това, което изрича е вярно и по този начин всеки, който го чуе, дори да е прост, става умен, разбира мъдрост. Какво означава това? Какво означава мъдрост? Мъдростта е възможност, дадена ни от Бог, да вземем правилното решение в живота ни, което да съответства на Словото на Бога и на истината за Бога. Това е умението да живеем живота по начина, по който е бил създаден, да бъде живян. Амин. Също така казва по-нататък, повеленията Господни се прави, т.е. ако им се довериш, ти никога няма да сгрешиш и по този начин сърцето ти винаги ще бъде весело, защото когато сърцето ти е весело, ти имаш вътрешната информация, че си направил правилният избор. И после казва заповедта Господна е светла, просвещава очите, т.е. ако се научиш да живееш по библейските истини, това ще отвори очите ти. Ти ще виждаш неща, които другите не могат да видят, т.е. ще виждаш за това, което е видимо. Завесата ще бъде примахната. Амин. Стигнахме и до страха от Господа и там ни казва, че страхът от Господа е чист. Тоест, ако вземеш Бог на сериозно веднъж, това ще се остане до века. Никога няма да се промени, защото Бог не се променя. Така и страхът от Него е чист и не се променя. За други думи, страх от Господа означава любов към Господа. Амин. Така че, когато разберем истината за Бог, когато започнем да живеем с тази истина, тогава истината ще започне да оживява в нас и по този начин ставаме напълно изцяло оборудвани да живеем живота, който Бог е предопределил да живеем. Така че, ако искаш да научиш как да бъдеш истински мъж, отвори Библията и ще разбереш как да бъдеш мъжа, който Бог иска да си. Ако искаш да бъдеш истинска жена, отвори Библията и ще разбереш как да бъдеш такава. Ако искаш да се научиш как да имаш спортивно и здраво семейство, отвори Библията. И ще разбереш, защото Бог ти казва как. Ако искаш пък да се останеш самотен, но въпреки това победител, там е написано, ако искаш да се научиш как да управляваш парите си по най-доправилният начин, отвори Библията и ще разбереш. Ако искаш да разбереш как да имаш мира, който преминава всяко разбиране, отвори Библията и ще разбереш. Ако искаш да разбереш как да живееш живота си по правилния, по Божия начин, отвори Библията и ще разбереш. Защото Бог ще ти научи на всичко това, просто се довери на думите на Бога и ще разбереш, че всичко, от което се нуждаеш, е било винаги до тебе, така че тази книга знае как да те постави там, където никога не си бил. Защото това не е просто книга, но това е Словото на единствения вечния и всемогъщия Бог. Божието Слово е истина, без значение дали ти го приемаш или не. И ти никога няма да разбереш това, докато не започнеш да живееш по тази истина, докато не започнеш да вземаш решенията, основани на тази истина, защото само тогава тази истина живява в нас. Така че отвори сега Библията и потърси истината и започни да живееш по тази истина, да може и тази истина за Бога да оживее в тебе.
Амин. И слава на Бога, бъдете благословени. Имайте едно прекрасно лято. Амин и амин.